Хей, здравейте хора! Днес реших да ви покажа моята игра на Bloomix. Така, нека да ви я пусна. Ето и това е тя. Ето. Това е Bloom, която е трансформирана в Bloomix. Така, нека да пуснем първото ниво. Така. Първоначалното ниво. Ето, аз минах това ниво, тези нива. И тези ми остават само тези 6. Така. Така. И сега започва първоначалното ниво. Така. И така. Малко трудно се вижда, но все пак нещо се вижда, така си мисля аз. Но само когато се ударите, ви връща малко назад. Така. Ето тези крилца, когато се заредят, ще може да се трансформира в Bloomix, да. Ето тези крилца. Така, това майстър, че трябваше да се удари, да. Това е нещо като защитно нещо, не знам, ако се удари мен, например. Ето. Малко тромово се вижда, но нищо. Ето крилцата след малко ще се заредят. Ето, те са вече заредени и тя вече може да лети и няма какво да им направят другите. Така, тя е трансформирана в Bloomix. Така. Тук трябва да направите нещо такова. Да се разбие това тук. То вече се разби. Така. Опа. Ето и още едно такова. Съжалявам, че се вижда толкова гадно, но нямам по-качествена камера. Честно казано. Така. Опа. Всъщност това е първоначалното ниво и е много лесно. И вие може да си инсталирате такава игра. Ето, че и тя е вече може да се трансформира в Bloomix. Ето. И няма никой какво да й направи. Може да се мине спокойно през тези неща. Така. Всъщност това е първоначалното ниво. Така. Това е една стена, както ви казах. И ето вече разбихме. Така. Така. Опа. Ето. Така. Ето тук я показват от една друга гледна точка. И ето, че Bloom завърши вече. Ето. Искам да ви покажа едно друго ниво, което е по-специално, честно казано. Така. Само да ви го покажа. Така. То е 4-то. И е малко по-трудничко, честно казвам. Така. Ето. Така. Само да намаля малко. Така. Тук пък е постоянно трансформирана в Bloomix.
И трябва да се пазим от нейните атаки. Така. Както виждате. Малко е трудничко, но горе-долу ще свикнете. Така. Не знам какво са тези неща, но ги заква доста. Така, и сега вече може и ние да атакуваме. Както виждате. Опа. Опа. Леле. Ето. Ето. Пак я отстрелваме. И ето пак атака. Опа. Опа. Така. Ето и пак атака от нас. Така. И ето пак атака от нас. Опа. И така. Надявам се да ви харесва тази игра, макар че е малко трудна. Но ужас. Всъщност, много мразя тези кълба. Така, опа. Опа. За малко беше този път. Ей така. Опа. О, пак ли тези кълба? Опа. Доста се ги изстрелва кълбата. Така, опа. Опа. Така, ето. Малко е трудничко, но пък е забавно. Макар и трудно, пак забавно. И ето, вече Бумия победи. Ето. Така, всъщност това е играта, но аз не искам. Това е по-специалната игра, така да кажем. Ето и аз вече ви я показах, пък вие ако искате я играйте. Всъщност играта е много забавна и се надявам и вие да си инсталирате. И така, това беше от мене. Чао! Гледайте другите ми клипове, харесвайте и коментирайте. Не забравяйте да се абонирате. Чао от мен! До скоро!